Исках да отслабна, но се чувствах болна. Губех енергия, а не само килограми. Оказа се, че губя не само калории, но и хранителни вещества, а тялото ми беше в режим на оцеляване. Добавих протеин между храненията си, като аз използвам този на компания LR Health and Beauty. Започнах да се засищам без да се чувствам тежка. Захарта вече не ме командваше. Освен всичко друго, той ми даваше сила и спираше желанието ми за сладко, което за мен е много важно, защото аз умирам за сладко. Гладът не е враг, просто тялото иска това, което му липсва. Осигурим го с висококачествен протеин, така както направих аз, и ще усетиш разликата.